Няма, Пепе, няма, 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 няма. Или? Пепе? Браво! Браво, Пепе, вини! Да, браво! Браво, Пако, браво, браво! Няма, Пепе, няма, няма, няма. Браво, Пепе, браво, бравишимо, браво, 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 браво. Лука. Пако. Няма, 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 няма. Браво, брави, брави, тути дуе. Няма, Пепе. Пепе, Пепе. Пара на Лили. Няма, рагаци, Пако. Окей, шо, рагаш. Браво.